Ай, мокнюе. Добре дошли в седмото издание на Едва на Ви. Жалкото подобие на шоу, където някой път ще правя ще предизвикателство, които ме предизвикат да правя. Чу! Да. Преди да умра. Трябва да правиш предизвикателства. Николай Цветанов ме предизвика да направя колкото се може повече крачета. Що-то прибия. Почти щупих нещо. Чеш да ми удариш таблета, бе? Аз ме предизвикаха да гледам One Man, One Jar. Искам да ви предупредя, че гледам твърде много 4chan и съмнявам се, че нещо ще ме шокира. Хубаво мъж, много хубаво. Колко и дългото е. Брат, знаеш какво прави? Някакъв седа върху един буркан. И буркана му влиза в... И после буркана се чупи. И толкова много! Вади си парчета. Добре да разбрах. Искаш да го видиш ли? Не искам. Добре, че не се съгласих. И аз... Ти гледам твърде много 4chan и съмнявам се, че нещо ще ме шокира. Каза се, че има. Аз обади се на непознат номер и кажи, че продаваш кокошки. Ало? Здравейте! Обажда се Джордан по повод интересът ви към нашата обява за продаване на щастливи кокошки. Какво? Заинтересована ли сте? Не знам. При нас са най-добрите цени. Разполагаме и с бройлери. Какво казахте? При нас са най-добрите цени на кокошки. Кокошки, бе. Хайо ме предизвика да имитирам 100 кила. О, килата, бейби! Варна майка! Карам си колата, пуша си тревата, пускам си брадата, да расте! Курви, курви, курви! Пари, пари, пари! Килата, бейби! Аз изляж 2 филии за по-малко от 30 секунди без вода. Пред мен изобщо не е трудно и сега ще видите бога на яденето, какво ще направим. Много зле аз ти казах. Не може. Аз ще не влезем за 30 секунди. I go hard in the motherfucking paint, nigga. Walk up like a wild out. Аз
Крал Карл и крал... Аск. Крал Карл и кралица Клара Крал Карл и кралица Клара Крал Карл и кралица Крала крали кларинети. Крал Карл и кралица Крал Карл и Крал Карл и кралица Клара крали Крал Карл и кралица Крала Клара Крал Карл и кралица Крал Карл и кралица Клара Крал Карл и кралица Клара крали коренети. Крал Карл и кралица Клара крали коренети. Крал Карл и кралица Клара крали коренети.